каква е истината за твоите взаимоотношения с Явор? Истината е, че аз Явор го познавам отвън. Почти косвено, изобщо говорили сме си, но никога не съм го познавала лично или малко повече от просто познат човек. И когато влязахме в къща, всъщност аз може би повече го познах в къща, отколкото живота си преди. Да, но тук се пишеше в пресата, че вие сте били интимни преди да влезете. Сме били интимни. И при влизането в Big Brother е една от заявките, не на Big Brother, ами така беше поднесено видеото, че вие всъщност... Бивши гаджета. Глупости, ние нямаме нищо общо, ние се познаваме. Може би Big Brother е искал да ни гаджоса, така да се каже. Но ние нямаме абсолютно нищо... А харесваш ли го? Защото в къщата като че ли не прояви кой знае какъв интерес към Явор? Ами... Какво значи дали го харесвам? Не съм офен със сигурност. Не мисля, че... Нямам лоши чувства към него. Не си му фен заради външността или заради отношението, което видя, че той прояви към дамите вътре? Ами заради отношението и заради нещата, които казваше, и заради вулгарния му език вътре в къщата, което у мен някакси в един мъж не мисля, че не може да ми хареса, когато има такъв език, със сигурност. Абсурд. Да. Това за мен е недопустимо. То към теб нямаше. Не към мен, но по принцип начина, по който той говореше и се изразяваше, беше доста вулгарен и на мен това изобщо не ми хареса. Да. Сега ще видиш обаче той какво каза пред нас за теб и за взаимоотношенията ви. Гледай. Каква е тази история с Глория, за която се говори много, че е имало история между вас? С Глория се познаваме от преди това. Просто имам общи приятели, били сме... Сигурно 5-6 пъти заедно на някакви вечери и на някакви събирания. Ма интимни отношения да сте имали, така ли? Не. Не, имам предвид, че да... Не. Не е удобно да се говори за тия неща. Поне два пъти, три пъти, като след вечерите... Човек си има, тя изрично каза, че си има човек, който такова са... Той минало, за минало виждали сме се. Но интимни отношения не сме. Той никой не може да се избяга от миналото. А всъщност Глория страстна ли е в секса? Ами, не знам, обаче като я гледам, да. Къщата ти се дадоха възможности. Еми, да. Но иначе затова тя водеше самата тя радиошоу, докато е била студентка в Лондон, с такива с еротични насочени. А, и какво представлявало, защото вчера го говорихме. Това аз съм го слушал това предаване. Еми, това е... Тя почва да говори с много кадифен глас. Ето, сега аз съм тук... Сега ще пусна това парче за теб. И пуска парчето. След малко, като свърши парчето, изведнъж. Изиграх ли ви го вчера? Да, беше много добра. Не те, защото пак господарите те следят. Да. Абе, защо не взема да вода радиопредаване? Говоря ми е симпатично, определено. Първо да кажа, че не съм се събличала в радиошоуто. Не съм казвала как ще си сваля нещо или нещо подобно. Просто бях в тон с парчета, които пусках, примерно Air Sexy Boy. Е такива Принс. Много смут, много секси звучене. Беше радиошоуто ми беше между 9 и 10 в четвъртък. Исках просто за романтична вечеря или прелюдия, някаква хората да си го пускат. И имах доста зрители, но не съм била по никакъв начин... толкова еротична или вулгарна. Явор просто, не знам, тия намеци, които прави, ще се разбера с него отвън. Ма я се уточнете всъщност, коя е истината за вашето версия. Всъщност той казва, нищо няма, но не е удобно да се говори за тези неща. Сега той, ако иска да има нещо с мен, това е друг въпрос и аз не желая да бъда включвана в неговите... А иска ли? Еми, не знам, това само той може да каже. Може и да иска, не знам, в... Усети ли го в къщата, защото там видяхме между него и Жана какво се случи? Да, имаше някакви моменти, в които нещо ми говореше по-мило, ама аз просто го игнорирах, понеже няма... Между него и Боби не правя много разлика. Продължаваш ли да рисуваш тези атрибути, които рисуваш, за които се говори за тази изложба? Това беше дипломната ми работа в гимназията. Аз, между другото, видях една от агенциите пусна твои снимки на картините, които си правил. Видях много странни форми. Една грозна жена, която прави фелацио на нещо, което е... Къде пък видях, че това абстрактно не е грозно?
Да, може да се каже абстрактно, но защо така? Защо я няма тая красота? Ето ги тези неща. В тези красиви взаимоотношения. Какво пак му да му говориш? Защо няма тази красота в тези интимни отношения? Рисуваш те грозни хора, виж какви чудовища, някакви такива. Защо толкова мрачна в... Не обичаш секса ли? Да питаме ти, Касо, защо рисува триъгълни глави сега и такива очи, едно обичаш другото. Дали... Колко е страшно? Да, може би Пикасо също не обича секса, затова я ги рисува така нещата. Ти ми задаваш ми изключително интересен въпрос. Направо съм впечатлена. Ама аз съм прост, обаче аз съм... Не, аз не съм казвала такова нещо. Не, аз казвам. Аз съм прост и задавам прости въпроси. И това ме интересува се. Що хората на картините са ти грозни, а не са красиви? Аз не смятам, че са грозни. Да, и до там. Са бетони. Не бе, хубаво. Ето, аз абсолютно не смятам, че са грозни. Това ли е основно сега в нещата, които рисуваш жени? Как се изразяват в... Да, това рисувам. Не, бе, човек, аз си мисля, че изкуството не трябва да се обяснява. Ами, аз така мисля. Си намира аудиторията и публиката, както чалгата си намира нейната аудитория. Един чалгар не може да разбира от изкуството. И това изкуство си стига там при почитателите, хората, които ще го разберат, ще го харесат. Няма какво да обясняваме за това. Въпросът е сега, това ли рисуваш, това ли присъства в творчеството ти, защото за фалосите разбрахме. Да, сега рисувам ето тези подобни, ето такъв тип, това бяха графиките. Новите ми неща не са снимани, не са публикувани никъде. Да. Работя върху една изложба с доста големи платна. Това е подобно на, може би, най-близко до стила, който ще бъдат тези платна. Става въпрос за... Имаш ли модели или просто рисуваш по фантазия? Не, нямам модели. Аз бих задала въпрос по друг начин. А това твоето емоционално състояние или израз в картините ти? И кога ти е най-точното време за рисуване, т.е. кога правиш най-добрите си творби? Тя и в къщата искала да рисува, доколкото разбрах, но не си и дали плено, не знам защо. Така или иначе, по принцип, нещата, които рисувам, са базирани на много дълбок ресърч. Правя, чета книги за, нали, първо древни цивилизации, митове, легенди, същества, които, нали, търся същества, които до сега не са били изобразявани, ето, например. Ето, Тони, може би тук ще откриеш нещо. Не, има и трето око на някои, просто има доста страни. Ами да, просто рисувам същества, които са описани в разни книги и писания, които не са изобразявани или са изобразявани много отдавна. И се опитвам да ги преседам нещо като илюстрация, но на по-грандиозен мащаб на платно и с малко повече символика вътре и така. Ако ти кажат да нарисуваш гала, как ще я нарисуваш? Ами, ще ми отнеме доста време, защото в принцип рисувам доста бавно. Но ще е удоволствие. Не знам как ще нарисувам. Ще трябва да усетим. Тя ще има трето око със сигурност. Нека имам, ако и трето око имам, всичко по три, ако имам, ще ми е много добре, майки. Да. Така. Виж сега, дай да се върнем към нещо, което пък е много красиво. Ти самата, стила ти, ти си учила мода, освен че си на подиум като модел. Ма не чувам бетара, като ми кажеш реклама. Трябва да ми кажеш на жаргон, както ми казваш, за да се стресна.